всичко в... Да, ама само не дей влиза в кадър. Да не се вижда картината. Amazing, man. Amazing. Къде го първо ползвам сега с мен? Първи ден. Да survival. Сега. Да. Вече имаме какво. Какво имаме? Нищо нямаме. Що? Имам само гул. Ух, там грубшата спъна. Дай го тук ме. И за кучето. Да. Няма? Виж като с дивак. Телефоне, дикунте. О, ай връщай. Арчо, арчо, арчо. Арчо, арчо, арчо. Арчо. В момента набарахме бикове. Бикове, Да снимаш? крави. Ето са биковите го такова. Мира, пускай. Има бикови, големи. Вау! Не е често, брат, че биковите човек. Аз само кьорнах Арчо как се връща. Така сви ушите. И това. Между дата го кьохна как се връща. Аз си извивам ръката по уникален начин. Ай, прескувате, да. Небето се вижда някакъв леко тенък вътре от тъмно. Виж небето кой е заребено от тъмно става на свет. Уникално. Не откривайте му бико. А не обиквайте му. Ние ще стигнем преди тях. Арчо, той Арчо ще върне. What? Тук направих, карах да си ебе майката, човек. Арчо! Арио! Арио! Ари, бе! Да смоква да е скочили. Дай пак. Арчо! Плачка по място! Феновете на Миротечката и Чанта. Is that a challenge? Дами и господа, това е оттенък от предишната среща на Чанта с дупката и сега кучето пие вода. Тангра. Най-бързле. Арио, бе, човек! Аз пак кучето за приятел. Да, бе. Не си там, Арчо! Домак! Не, Арчо! What? Идва. дай газ, дай точно дойте. Ари, призвуката мой! Призвуката! Заобиколя човек! Ще бе някакъв рейсинг. Да, бе. Амаре, па ще се върнем след малко. И сега вече, ladies and gentlemen, се качваме по великата пътечка и това е Арчибалд. Ай, love you, nigga. Shit, nigga. Yeah, boy. Колко любезно се качва. Тук има трева, която е голяма колкото нас. Някакви огромни уникални хръсталаци. Ето е Тангра, мен. Е това тук. Ево. Стой. Гледаш ли? По-нагоре ще се качваме. Не искаш стане? Не, аз... Чакай. О, не, то го снима, ама не се показва. Да, това го забравих съвсем. Значи не, така. Не, че не трябва да е много. Та целта на нашата експедиция днеска беше тази количка тук. И сме постигнали. Моля, покажем от тук, къде сме тръгнали точно. Ами... То това е другото село. Не трябва да се чуем отгоре. Това е съвсем цел, смятайте, ние сме ето тук. 6 секунда. Ние сме от там. Наш село се намира ето тук. Някъде отгоре. И ние сме, да, за тези планинки тук. Така. Почти 10 км сигурно сме на Мартин. Да, и сега се ги минахме с кучетата, демек това е нещо неделно. Знаеш какво правим и викам, аре да се разходим малко. За здравето на костите и ставите колаген комплекс. Витагол. Let's go.
И аз приве. Снимай, ма, качечка. Айде, там да те снима нагоре. Готов? Я пак. Готов? Така, дами и господа, не знам дали можете да забележите точно, също някъде от къщите, които виждате ето там, някъде, някъде го покажа иначе, сме тръгнали до ето тук пътят гледа малко малък, но ако бяхме вкарали точно от самата ни точка, откъдето тръгваме, до тук ще видите колко е голям. Иначе да, това е Funny with Friend. Една хубава неделя. Очевидно по-затворена поне. Между другото, можехме да пробваме вчера, когато нямахме какво правим, да направим нещо. Може да поздравя. Чеса. Искам да поздравя влюбените Пламен Киров и Рокси Борисова. Рокси Борисова. Значи това клипче, когато го опозотворим в края на лято, след няколко месеца ще ни дали още ще ходят. Брофистинг. Така че, ту. Ние може да снимаме, брат, всеки ден, в смисъл от лято. Или там някакви дни. Да, това ще не е целта на И път. накрая на лято Всеки ден всички в лято. някой трябва да ги пази тези неща. Аз ги пазя, спокойно, има папка малък кон, всичко е вътре. Ама и от трябва да тези всички клипове и да ги вземеш от них. Имам ги, имам Ама някакви. като чичи от Стефан. Като отивам от дома всичко отива, имам папка 2015, там са снимките. Сега в момента снимам. Не, аз това си говорим. Просто ще му ги сложи някакво... Това си е буквално за спомен, иначе да Някакви отмъсна. шитни, такива смирил, като си казва някаква фаза. Пламен само тогава ще махне звука на музиката и ще се чуи. Защо им изгубим да... Скалта. И стои ще изгубим аудиторията. Не бе, няма. Давай. Между другото, това е хубаво начало. Къде аз клип. те ще го направя. Сега ако се снимаме между другото как казваме само в този клип ще покажа една разходка. Да. И това слагаме всичко с нова музика. Да. И ще е нещо уникално просто. Или Е. едно цяло лято. Тук е магическо, чекаш как Да, се ще просто. гледаме клип. Ходи ли се вратим на реката? Ама на... Май разпирам за сега. Да, спи.